тъй като се предполага, че стрелове винаги ще има. И ако се върнем на аналогията с биологията, която ще виждаме в първата половина на презентацията, отказоустойчивостта може да се свържи с способността на един организъм да се самовъзстановява от някакви физически проблеми, например. Някакви инфекции, организма може сам да се лекува. По същия начин софтуерните системи, ако са отказоустойчиви, трябва да имат възможност по най-ефективен начин да връщат подсистемите си до изправно състояние и да продължи правилната работа на цялата софтуерна система. И трето понятие е сериозна конкурентност и масивна конкурентност. Използвам думата конкурентност не в смисъла на икономика и финансови пазари, а в смисъла на конкуренция. Просто спестяване на още една постоянна чуждица. Конкурентността представлява, най-кратко казано, случване на много неща едновременно. Няма да задълбаваме в разликата между конкурентност и паралелизъм, тъй като в нашата тема те всъщност са синоними в технологичен стак, на който ще говорим. Може да преминем вече по същество, след като изяснихме основните неща. Ще поговорим първо за виртуалната машина Erlang, тъй като смятам, че от технологичен стак тя е частта, която има по-голям принос за тезата на презентацията. Тя е основният играч, тя спомага именно тази масивна конкурентност, отказоустойчивост и реално на нея се градят софтуерните системи. След това ще поговорим за Elixir, за фичерите на езика и накрая ще завършим с някои истории на успех на компании, които ползват този технологичен стак. Сигурен съм, че някои от тях сте ги чували. Виртуалната машина на Erlang представлява виртуална машина, която изпълнява Erlang, Elixir и много други езици. Като идея тя не е по-различна от JVM-а, например, от виртуалната машина на Java. Платформа, върху която се изграждат езици, те се компилират до байт кода на съответната виртуална машина и след това се изпълняват. В този смисъл, виртуалната машина на Erlang също е write once, run everywhere. Малко историческа справка, за да разберем защо реално е създадена виртуалната машина на Erlang и благодарение на което съществува този технологичен стак. През 1985 година, доста назад във времето, Ericsson, телекомуникационната компания, имат нужда от език и технология, на който да имплементират софтуера на телефонни случове. И те имат много конкретни изисквания, които проистичат от проблема, който решават, и те искат този технологичен стак, който ще разработят, да съдържа примитиви на конкурентно изпълнение на кода и примитивна отказоустойчивост. Защо е това? Защото представете си една електронна телефонна централа, където има хиляди разговори, които се провеждат по едно и също време. Тук вече става дума за конкурентност. И ние не искаме, когато един разговор пропадне по някаква причина, други да бъдат засегнати. А искаме по най-бързия начин да може връзката да се установи отново и разговора да продължи. Ericsson нагърбват трима души – Джо Армстронг, Робърт Върдинг и Майк Уилямс. Те са британци, служители на Ericsson, с задачата да проучат дали съществува такава технология, ако не съществува, да създадат. И те правят сериозно проучване, но в средата на 80-те години не съществува такава технология, която да задоволява изискванията им. И затова през 86-та тримата души, Джо Армстронг, Робърт Върдинг и Майк Уилямс, създават програмния език Erlang. Първите версии на Erlang или в самото начало езика е интерпретиран. Виртуалната машина все още не съществува и езика се оказва твърде бавен за нуждите на Ericsson. Но чисто концептуално Ericsson харесват идеята и решават да я доразвият.
И така през 1992 година започва работа по виртуалната машина на Ерлан, която се нарича BIM. Има две BIM акроним, който идва от Bjorn's Erlang Abstract Machine или Bogdan's Erlang Abstract Machine. Bjorn и Bogdan са двама души в екипа, които разработват виртуалната машина. И по това разбираме всъщност, че екипа се е разраснал. Ericsson наистина влагат средства за тази технология. И средствата им постигат успех, тъй като през 1995 година Erlang започва да се използва в продукционна среда, именно за телеком системите, които е бил създаден. Всъщност постигат такъв успех, че през 1998 година Ericsson докладват за 99,7 след запетаята uptime за една година. Това по мое изчисление към 32 милисекунди даунтайм, което е много добър резултат, но трябва да се отчете, че тук говорим за една перфектна среда, където мрежата е безпроблемна, но все пак много сериозни цифри, дори за наши дни. Технологичен стак бива open source над същата година, 1998. Причината за това е, че има политически борби в Ericsson. Част от менеджерския състав не харесва Erlang, друга част го харесва и създателите на езика се договарят технологичен стак, вместо да бъде забравен във времето, да бъде open source над и той да поеме по свой път доразвиван от общността. От 1998 до наши дни са минали доста години. През това време Erlang се използва. Не може да кажем, че е най-популярната технология на света. Може би е малко нишов, но пък има много сериозни компании, които го използват. Може да ги видим на този слайд. B365, WhatsApp, Cisco, Discord, Goldman Sachs, Bleacher Report. Искам да обърна внимание на числата, свързани с едновременни потребители. Те са по-важни в случая. B365 имат над 100 000 едновременни потребители, Discord пък бутат тая граница много сериозно с над 12 милиона едновременни потребители. Goldman Sachs пък имат платформа за трейдинг, където лейтенсито е микросекунди. Тук говорим наистина за едни много сериозни възможности в областта на конкурентното изпълнение на код. И въпросът, който трябва да се зададем е, нали, кое го позволява? Ми позволява го модела на конкурентност. Какво представлява модела на конкурентност по принцип? Модела на конкурентност дефинира как примитивите на конкурентност си кооперират за извършване на някакви задачи. Това определение не помага много, не е особено ясно. Трябва да кажем какво представляват примитивите на конкурентност и в зависимост от технологиите те са различни. Например, в Java и C-Sharp те са нишки и асинхронни операции, било то таскови или фьючери. В JavaScript са само промиси, тъй като там Node.js и JavaScript вървят на една нишка, еднонишков процес. Докато при BIM и при Erlang примитивите на конкурентност са процесите. Важно е да кажем, че това не са процеси на операционната система, това са леки процеси, има до някъде сходство с Green Threads, но разликата е, че при Green Threads може да имаме споделена памет между процеси, а при процесите на BIM не. Всичко се изпълнява в някакъв процес. Всеки код, който пишем, се изпълнява като част от някой процес. Насрочването на процесите от виртуалната машина е преемптивно. След малко ще кажем разликата с непреемптивното. Имаме out of the box multithreading на ниво виртуална машина. Имаме и доста така зрял подход за дистрибуция на софтуерните системи, написани на виртуалната машина на Erlang. Сега искам да ви покажа, да ви докажа, че всичко се изпълнява в процес с един много простичък пример. Надявам се да виждате терминала и като размер да е добре. Стартирам един интерактивен shell,
случая той на еликсир, тъй като еликсир също се изпълнява на виртуалната машина, това за нас няма значение в момента. И ако изпълня функцията self, получавам стойност, която изглежда на пръв поглед странно, pit 0170, pit означава process identifier. И ако видим документацията за функцията self, ще видим какво прави тя. Връща process identifier на процеса, който я извиква. Тоест, ние действително се намираме в някакъв процес и това може да го затвърдим, ако убием процеса, в който се намираме. Синтаксиса и функциите, които извикваме, не са важни в случая. Току-що убихме процеса, в който се намираме и веднага беше стартиран нов процес, в който е интерактивният шил, в който се намираме ние. Сега ще отворя един тул за интроспекция на виртуалната машина. Тук можем да видим всякакви показатели на виртуалната машина, но това, което е важно да видим сега, е таба с процеси. Виждате колко много процеси всъщност има конкурентно изпълняеми в момента. И това е интерактивен шел, който не е асоцииран с някакъв проект. Ако отидем на Applications, виждаме колко много подсистеми има. Имаме Kernel, имаме Logger. В тези подсистеми има процеси, които се взаимодействат, спалват се, умират, рестартират се и така нататък. Тоест, наистина има елементи на жив организъм. Така, преминавайки по точките по-нататък, трябва да кажем някои признаци на процесите. Те са напълно изолирани. Както направихме асоциацията с Green Threads, тук затвърждаваме, процесите са напълно изолирани. Имат собствен стек, хип и се гарбидж колектват отделно. Комуникират се асинхронно чрез меседж пасинг. Ако трябва да конкретизираме с директен меседж пасинг, тъй като за да изпратите съобщение на някой процес, трябва да имате адреса му. Както видяхме, какво представляват адресите, може да се изпращат чрез тях съобщения на други процеси и ако искаме да ни се върне отговор, то другия процес трябва да има нашия адрес. Всеки процес има така наречената пощенска кутия. Това е следствие на асинхронната комуникация, тъй като е възможно да получаваме съобщения по-бързо, отколкото ги обработваме и трябва да има някакъв механизъм, някаква опашка, където те се натрупват. И това работи много добре с следващия признак, че съобщенията се обработват последователно. Тоест имаме асинхронна комуникация и последователна обработка. И накрая трябва да кажем, че процесите са изключително мързеливи и вършат работа единствено, когато им се прати съобщение и им се заяви да свършат някаква работа. И на тази графика може да видим всъщност последователната обработка на съобщенията и асинхронната комуникация, как всъщност са реализирани на концептуално ниво. Ако процес 2 реално е нашия worker процес, получава съобщение от процес 1, започва да го обработва. Ако през това време процес 3 прати съобщение на процес 2, това съобщение, обработката му се отлага за по-късно, когато приключим със съобщение А. И едва тогава започва. Този тип последователна обработка елиминира един проблем, който го има при езиците, чието модел на конкуренция се основа на нишки. И това е проблема с критичните зони. Когато един споделен ресурс между две нишки, достъпа до него не бъде синхронизиран и той е mutable ресурс, тогава може той да бъде оставен в, така да го кажем, невалидно състояние, ако от много места този стейт бива променен едновременно. Проблема, разбира се, се решава с синхронизационни механизми, които са ясни от много години, но виждаме, че в конкурентния модел на виртуалната машина на Erlang този проблем е решен още на най-низко концептуално ниво. Процесите имат три операции.
три примитивни операции, на които е изградено всичко. Тези операции са Spawn, Send и Receive. Spawn създава нов процес, Send изпраща съобщение до процес и Receive взима съобщение от пощенската кутия или ако тя е празна, чака да получи съобщение. Казахме по-рано, че друг признак е, че имаме preemptive scheduling. Преемптивното насрочване на процеси може да бъде обяснено най-добре, ако бъде съпоставено с непреемптивно. При непреемптивно насрочване на конкурентност, тук понятията може да се объркат процеси и конкурентност, но при непреемптивното говорим за конкурентност, при преемптивното ще говорим за процеси, за да не смесваме понятията. При непреемптивното насрочване на конкурентност, да речем, че това е пример в JavaScript. Имаме асинхронни функции, те са модела на конкурентност там. И когато искаме да освободим ресурси и да дадем възможност на други конкурентни процеси да се изпълняват, ние или може да ретърнем от функцията, или ауейтваме, или и отваме. Ауейта най-накратко значи аз тук ще чакам, използвай ресурсите ми за други процеси. Проблема обаче е когато имаме някакви операции, които не са ограничени от input-output, а примерно са тежки изчислителни операции. Тогава всички други процеси са блокирани, тъй като операцията отнема време, но пък в същото време не се чака input-output и няма как да вместим другите процеси в изпълнението. Те нямат възможност да изпълняват собствените си задачи. Докато при preemptive scheduling, когато говорим вече за процеси на виртуалната машина Erlang, този контрол на освобождаване на ресурси и сигнализиране, че има някакви input-output операции, не е от девелопера. То е у виртуалната машина, у runtime. И ето тук, то е кодирано с цветове, може да видим различните операции. И в някакъв момент, просто runtime, този момент може да е базиран на време или на някакъв друг показател. Runtime решава, че е време този процес да бъде стопиран, да бъде даден ресурс на други процеси да свършат своята работа. И по този начин се избягва проблема, който видяхме по-горе, от блокиране. Няма как да се блокира, тъй като процесите нямат неограничена възможност да държат ресурси в тях. И това е предимство на виртуалната машина, тъй като нито един процес може да завземе ресурсите, да я крашне, просто няма да му бъде позволен. Всеки процес е равноправен, има еднакво време за извършване на операции. И искам в тази връзка да ви покажа едно кратко демо, което е абсолютно откраднато от един ток на Саша Джорич, който е линкнат накрая. Сега ще го стартирам. Изчакаме само да се пусне сървъра. Саша Джурич е един известен член на комьюнитито. Има написани книги и като цяло показва доста интересни неща, свързани с виртуалната машина на Erlang. Това е един най-обикновен уеб сървър. Той позволява да напишем някакво число и сумира цифрите от едното числото. Може да са произволно големи. Сега ще отворя още един таб, където можем да видим натоварването на уеб сървъра. В момента той работи на една нишка, така е пуснат, умишлено, за да го приравним примерно с един Node.js процес. Защото има една сериозна разлика, която трябва да видим. И тук имаме възможност на този етап да пуснем изкуствено натоварване на уеб сървъра. И ще пуснем 10 000 операции, които ще се изпълняват всяка секунда и ще можем да видим тук в ляво какво е съотношението на успешните операции към неуспешните. Пускаме 10 000 операции. Виждаме, че имаме лек спайк на използването на нашия тред от виртуалната машина.
И ако се върнем на другия етап, който пак е в същия web application, можем да продължим да се го използваме без никакви проблеми. Виждаме, че успешните операции се стоят на 100%. В тази програма обаче има един бъг, че по изключително наивен начин се смята сумата и ако дадем отрицателно число, ще влезем в безкрайен цикъл и никога няма да получим отговор. И нека го направим. Ако се прехвърлим на другия етап, виждаме, че използването на Scheduler разкочи, но успешните операции се стоят на 10 000. Ако отворим нов таб, виждаме, че можем да продължим да се използваме web сервера. Няма забавяне, няма крашване. Ако използваме различна технология в случая, най-вероятно ще видим някакъв regression по отношение на performance. Тук няма. Responsive е, успяваме да поддържаме успешни операции. Упс. Зумаме преч в случая. Така. И това е всъщност, което иска да ви покажа и да си направим извода, че в случая използването по един разумен начин на процеси, изобщо този модел на конкурентност, има много сериозни предимства. И това е един предвидим перформанс, който имаме. Така, можем да спрем тези постоянни операции, да справи сървъра, защото лаптопа ми започва да бучи и да се върнем към презентацията. Казахме какво представлява Preemptive Scheduling, какво голямо благо е в случая, особено за решаване на проблеми в областта на web development, когато конкурентността трябва да бъде много сериозна. Казахме и, че виртуалната машина има много сериозни възможности за мултитрейдинг. Да, това е така. Видяхме скеджуера на демото. По дефолт имаме скеджуери, колкото имаме ядра на процесора. Но това остава зад кулисите, за девелоперите, тъй като процесите комуникират помежду си без значение на коя нишка се намират. Това се менажира от виртуалната машина, т.е. имаме една хомогенна комуникация между процесите. Така, на още едно по-високо ниво, на ниво вече инфраструктура и дистрибуция, комуникацията остава хомогенна. Защото има един фичър, който се нарича Distributed Erlang и той позволява свързването на Erlang инстанциите на виртуалната машина Erlang да образуват меш. И инстанциите се комуникират постоянно. Знае се кога има NetSplit, може да се прави handoff на приложение, т.е. когато една инстанция падне, приложението да се включи автоматично на друга инстанция, да продължи работа, все едно нищо не се е случило. И комуникацията отново между ремоут процеси е все едно са локални. Така, и стигаме до отказа устойчивостта. Тя отново се базира на модела на конкурентност на процесите и всъщност можем да имаме отказ за устойчивост благодарение на това, че процесите могат да се байндват един с друг. Има два типа байндване – линкване и мониторинг. Линкването е двупосочно байндване. Когато един процес крашне, крашва и другия процес. Мониторинга е малко по-различен. Той е еднопосочен. И когато един процес крашне, този, който е наблюдаван, другия процес получава известие. И мониторинга е един изключително мощен фичър, тъй като той позволява и прави смислено изобщо изграждането на така наречените супервижън дървета. Супервижън дървото е една дървовидна структура, изградена от процеси, които правят мониторинг един на друг, както е показано тук на графиката вдясно. Един процес може да бъде супервайзор, да наблюдава други процеси, да бъде worker, т.е. да бъде наблюдаван, или и двете. И всъщност ще ви покажа как изглеждат тук дървовидните структури, ако се върнем
на обзървъра, тулчето за интроспекция, ами изглеждат по следния начин. Това е дървовената структура на подсистемата IEX, което е интерактивният шел на Elixir. Имаме супервайзор, имаме и три workera. В какво се изразява всъщност отказ за устойчивостта? Тя се изразява в това, че в тези Supervision дървета, ако един процес крашне, както видяхме от същността на мониторинга, то тези, които го наблюдават, могат да реагират по някакъв начин. Има различни стратегии за това какво ще се предприеме, когато един процес крашне, но всъщност тук не е толкова интересно. Ще покажем Supervision дървото на един реален application. На един реален web application и само, че трябва да го стартираме както трябва. Не бях стартирал web сервера, но сега е стартиран. Отваряме. Упс. Добре. Нека се затворим прозорчета тук. Рисковете на живото предаване. Така, ако отворим апликейшените, това е, както казах, реален web app. Има доста повече подсистеми. Ecto е toolkit за библиотека за работа с базови данни. Имаме Ecto Supervisor и Ecto Registry. Ако искаме, може да видим информация за този процес. Но тя в случая не е особено интересна за нас. Хайде да убием процеса. Така. След някакво време този процес ще се стартира наново. Би трябвало поне. Зависи от стратегията, която е заложена в супервайзора над него. Възможно е супервайзора му, който е апликейшена, да е заложил, че този процес няма да се рестартира никога. Т.е. че процесът е с... след като се убие, системата не може да работи и това налага тя да бъде рестартирана цялостно, както е в случая. И тук идваме на следващия слайд от презентацията. Това е използването на Supervision дървета като организационни единици. Това, което видяхме, беше убийството на една подсистема, която в случая звучи абсурдно, знам, но това е жаргона, която се наблюдава от основния application supervisor и у него е заложено тя да не бъде рестартирана в един такъв случай, в който насилствено е убита. Та именно такива Supervision дървета, чрез тях се организират подсистемите в един в една софтуерна система върху BIM. Виждаме, че те могат да бъдат организирани около някаква бизнес логика. Може да имаме менеджер, който се занимава с бекграунд джобове, с процес пул за база от данни, с бизнес логика само. И това е патърна, който се позволява от използването на процеси от модела на конкурентност. И като заключение за виртуалната машина Erlang, показахме няколко неща, поговорихме доста за процеси. Основното е модел на конкурентност, той позволява много сериозна конкурентност, както видяхме от демото. Имаме отказ за устойчивост и имаме начини за организация на подсистеми, на софтуерната система. И да, виртуалната машина може да бъде обяснена следното меме. Всичко е процес и винаги е било. Така, време е да поговорим за езика Elixir. Езика е създаден през 2011 от Жозе Валим. Той е вдъхновен от Erlang, разбира се, от Clojure и от Ruby. Той е, ако не се лъжа, е бил core developer на Ruby, но е имал нужда от някой език, който да предлага
сериозна конкурентност. Рубини е такъв език, но се правят стъпки, за да стане такъв. Elixir е Feature Complete от версия 1.9, която излиза през 2019. Но това не трябва да ни плаши. Feature Complete значи, че няма да има нови major feature. Бъгфиксове има. Ето най-новата версия от 2020 година, 1.11, скоро се очаква 1.12. Бъгфиксове, security фиксове. След малко ще видим и кое позволява езика да бъде обявен за feature complete толкова рано след създаването. Езика има сериозни нетехнически фичъри. Има страхотна документация, добър тулинг и приветливо комюнити. Като заговорихме за документация, трябва да кажем, че документацията на всички пакети изглежда по един и същи начин, което е супер плюс. Ето тук съм отворил документацията на кърнула на Elixir. Изглежда по същия начин, по който изглежда и документацията на Build Tool и Package Manager Mix. Всяка документация на публикувани пакети се намира на едно място в Hex Docs. В Hex пък само можем да намерим най-различни пакети. Като например, ето, който видяхме в примера с Supervision дървета, ето е много популярен пакет. Тук може да видим различни детайли за него, ако се интересуваме. И не на последно място, форума на езика, който е много активен. Тук реално може да се пишете със създателя на езика. Това е едно предимство на комьюнитито, което, например, в Java едва ли някой ще може да се пише с Джеймс Гослинг, създателя на езика. Езика има и много добри технически характеристики и признаци. Компилира се добим байткод, това го казахме още в началото. Кросплатформен е, което се осигурява от това, че виртуалната машина е кросплатформена. Динамичен е, прагматично функционален. Далеч не е така силно академичен, както други функционални езици, но въпреки това имаме основните признаци. Имаме immutability, имаме това, че всичко е expression, т.е. нямаме стейтменти и е оптимизиран за рекурсия. Има изключително проста организация на кода. Логиката се съдържа в функции, като всеки функционален език, а функциите са организирани в модули. И ето тук може да видим един пример за модул. Това е основният начин на организация. Функциите пък от своя страна са абсолютно стандартни като концепция на функциите във всеки един друг функционален език и изобщо език за програмиране. Тук, например, може да видим, че имаме гардове на функциите, които, макар че езикът е динамичен, помагат за така някаква по-строга типизация. Тези гардове всъщност се инлайнват от компилатора и нямат някакви перформанс последствия. Виждаме отдолу използването. Обикновено патърна е да се използват имената на модулите, за да може да се различават. За да няма сблъсъци на имена при импортиране на няколко модула. Казахме, че immutability е основен фичър. Immutability се изразява в това, че след като една стойност бъде създадена, тя повече не може да бъде променена, но може да бъде само копирана. Но копирана, това е с едно уточнение, че в Elixir имаме чисто функционални структури от данни, които не знаят, че се правят цели копия, ами данните се преизползват максимално колкото е възможно. Един пример за това какво представлява immutability. Виждаме, че в JavaScript дясно имаме методи на масивите, които модифицират масива in place. Такива неща в Elixir не съществуват. Винаги оригиналният масив се остава същия, без значение колко функции биват приложени върху него. И в друг пример, с обекти в JavaScript,
макар и нали, това да не е практика, която се прави често, може да се трият ключове от обекти, които пак модифицира обекта in place. В Elixir отново това не е възможно. Дори ако се опитаме да сменим стоеността на някой ключ от мапа, както се нарича в Elixir, ще получим грешка при компилиране, защото това не е валиден експрешън изобщо. В Elixir също имаме pipe оператор. Pipe оператора работи много сходно на pipe оператора в shell-а на Unix операционните системи. Той пренасочва изхода от един експрешън на една функция по-точно, като първи аргумент на друга функция. Тук е много важно да кажем, че поведението на този оператор е консистентно винаги, тъй като той не е някаква последваща идея, както, например, ще се върна отново към JavaScript, където там в най-различен proposal, той в един proposal има най-различни варианти за това как ще се окаже като кой аргумент отива пайпната стоеност. И ето един пример за pipe оператора. Можем да чейним много функции. Аргументите винаги са първи от предходната функция. Резултатът от предходната функция винаги е първи аргумент на следващата. Друг много приятен фичър е pattern matching. Няма нищо общо с регулярни изрази. Тук става въпрос за структурен pattern matching. Той може да се каже, че е деструктуриране на стероиди, позволява от произволно дълбоки структури да изкараме стойности и да реално да съпоставяме две стойности, като едната се води шаблон, другата се води реалната стойност. Тук може да го видим. В лявата страна имаме шаблон, в дясната страна имаме стойността. И след това резултатът от pattern matching е, че head и tail получават стойности, които реално са изкарани от дясната страна. Това е конус оператора. Няма да влизаме в детайли за него. То е в езиците, в които основната колекция от данни е лист. Той е имплементиран като link list. Имаме конус оператора. Реално той разделя листа на първи елемент и на всички останали. Ако видим на втория ред, тук ще имаме match error, тъй като листа 1, 2, 3 просто не съвпада с 2 и 3. И така можем различни структури от данни да правим pattern matching на тях. Всъщност мисля, че на всички примитивни структури от данни, които са massive, tuple, map. Мапа, то е аналогичен на HashMap или на обект в JavaScript. Още един пример. Можем всъщност и от лявата страна, където е шаблона, да подаваме някакви константни стойности. В случая това пак ще върне матчера, тъй като просто 6 и 2 placeholder-а не съвпадат на 3 седмици. Това тук е много използван патърн. Използване на тъпъл с атом от лявата страна. Атома е константа, чиято стойност има едно и също. И това се използва като, така да го кажем, tact union за сигнализиране на резултати от някакви стойности, където резултатите могат да бъдат някаква енумерация, например, успех или грешка. Още един пример за pattern matching, който вече се използва в функция и в expression част от control flow. Това е case. Case дава възможност да кажем какво искаме да правим при различни варианти на стойността на някакъв аргумент в случая. Това е shape. И имаме catch-all клауза, която в случая връща error tuple. Тук може да видим пример за
Сега ми излиза от съзнанието, как се наричаха. Няма значение. Константи, които са обвързани с модул, които трябва да са ясни при компилация, модулни атрибути. Модулни атрибути се наричат. В случая това е pip. Още един пример. Това е от реален application, където се прави връзка с RabbitMQ брокер. Виждаме отново pattern matching. И тук имаме друг expression за control fault. Това е with. With позволява, подобно на чейнването на ден на промиси, да изразим по много лесен и ясен начин хепи пата на нашата логика. Друг фичър на езика. Казахме, че е динамичен, но има фичъри, които смекчават липсата на статично типизиране. И това са структурите. Структурите са типизирани мапове. Те са свързани към някакви модули, както всичко останало в езика. И модулите обикновено съдържат функции, които работят с структурите, обвързани с същите модули. Ето тук имам един пример за модула To-Do, който е дефинирана структура от две полета, Title Completed, с Enforce Keys. Ние обозначаваме, че искаме тези полета винаги да присъстват, те не са optional. И функцията New и функцията Complete, едната го играе като конструктор на структурата To-Do, макар че няма реални конструктори в смисъла им на обектно ориентираното програмиране, но това е една helper функция, която създава To-Do структура, и функцията Complete приема To-Do. Тук трябва да обърнем, внимание на pattern matching-а, който може да се прави при приемане на аргумент. Искаме аргумента да е задължително структура To-Do. И връщаме ново To-Do, което е completed. Този pattern се вижда често. Pattern matching в случая е много, много удобен. И един инструмент, който се използва навсякъде. Казахме, че имаме възможност за, показахме по-точно за някаква абстракция чрез структури, но може да направим още една стъпка чрез протоколите. Протоколите постигат полиморфизъм и са силно вдъхновени от протоколите в езика Clojure. Може да кажем, че са алтернатива на интерфейсите. Има много, много протоколи в стандартната библиотека, като Numberable, Collectable. Те позволяват, ако имплементирате този протокол за вашата структура, да използвате някакви функции на готово. И тук е примерът отново с нашата To-Do структура. Имплементираме протокола String Chars, чрез който при принциране на нашата структура в терминала, например, може и ние да укажем как да бъде принтирана тя. Това е стандартен фичър за повечето функционални езици, тъй като там полиморфизма е на ниво функция. Има някакви начини за абстракция, както тук са протоколите или тип класовете в Haskell, например, където, когато ги имплементираме, после използваме някакви функции на готово. Или даваме някакви възможности, както е в случая. По-рано казахме, че езика от 2 години вече е feature complete. И това е възможно благодарение на метапрограмирането, чрез макроси. Какво представлява метапрограмирането? Това е възможността да пишем код, който пише код, най-кратко казвам. Макросите позволяват писането на разширение на синтаксиса и можем чрез тях да инжектираме код в модули, което значително намаля бойлерплейта. Така, това ще ви го покажа също в един реален проект. Това е един web application, който се занимава с
полове, с анкетки, но това, което искам да видим е как се дефинира, например, схемата. Схемата на различните ресурси. Всъщност, е тук. Една анкета се дефинира последния начин. Да, синтаксиса доста прилича на Руби. Тук вече има възможност да го видим изцяло. Искам да обърна внимание на Use Ecto Schema. Това е макрос, който инжектира някакъв код и по този начин силно намаля бойлерплейта, който ние трябва да напишем. Ако видим кода на Ecto Schema, виждаме, че след като приемем документацията, има доста неща, които се случват, за които ние няма нужда да се грижим. И по този начин Ecto Schema дава някакво поведение на нашия модул, на готово поведение, което ние можем да променим. Няма да навлизаме в подробности, но това не е нещо, което е непроменимо. Няма магия. Всичко може да бъде пипано и променено. И също Use Ecto Schema импорт автоматично макроса Schema, който ни позволява да дефинираме полетата, които се съдържат в модела в кавички, тъй като това е функционален език. Модела Pulse. Имаме полета, таймстампите също се генерират с използването на макрос. Това реално автоматично поставя create that и update that полета, has many macros. С това искам да ви покажа, че макросите не са нещо, от което се бяга. Да, в други езици може би е така, където те са всъщност доста по-мощни. Човек може да направи порази с тях, но тук макросите са до голяма степен ограничени и се използват за практически цели. Се използват по един добър начин. И няма нужда човек да ги знае. Няма нужда да знае как се пишат макроси, може просто да ги използва на готово. Езика, освен тези нетехнически и технически фичери, които казахме, идва с батерии, включени в комплекта. Също както Python има доста сериозна стандартна библиотека, но след като разгледахме модела на конкурентност, видяхме, че всичко е основано на подсистеми. Трябва да кажем, че в тези батерии в комплекта влизат и готови подсистеми, които може да използваме. И готови тулове, цели като малки апликейшни. Такива са ETS и DETS. ETS означава Erlang Term Storage, което е In-Memory Key Value Storage. DETS е същото, но има бекъп на диск. Езика също идва с релационна база от данни, Амнижа, която отново е изключително удобна, също както и ETS, тъй като няма нужда, например, да използвате Redis в началото на вашия проект. Може просто да ползвате ETS и когато ударите лимитациите на ETS, да превключите на Redis. Амнижа наскоро видях, че се използва в един много сериозен проект, но сега ми изскочи името от главата. Казахме малко за стандартната библиотека, но има и много пакети, които са community driven, open source, които са де факто стандартни във всеки проект. Web Framework Phoenix, от който е част този application, който много накратко видяхме. Phoenix е MVC Framework. Някои от вас може би си казаха функционален език с MVC, че MVC е основно се използва при обектно ориентирани езици, но тук патърна е реализиран много добре. Като разликата между модели View и контролери е наистина чиста. Ето можем да видим един контролер как изглежда. Тук имаме Create Action. Контролерите имат Action. Това е Create Action. Създава някакви ресурси и рендира. В случая връща JSON. Phoenix е де факто стандартна библиотека.
ECTO е де-факто стандарта за работа с бази от данни, OBAN за бекграунд джобове, документация с XDoc, резултата от която видяхме, когато заговорихме за езика. За тестване имаме XUnit, Wallaby и Hound. Последните две са альтернативи на Selenium. Добри са. Използвал съм ги малко. Имаме SDK за Amazon, което е много важно в днешния свят. И може да обобщим като цяло за езика, че има един приятен developer experience. Има хомогенен синтакс, който видяхме малко. Но в линковете, които съм дал накрая, може да видите много повече. Има мощни фичери. Има и качествени де-факто стандартни библиотеки. И ако трябва да се върна на заглавието елегантно оръжие за едно цивилизовано бъдеще, защо съм го казал, до сега нямаше референция към него, защото именно заради тези фичери аз смятам, че не само на езика, но и на виртуалната машина, която разгледахме, технологичен стак покрива изискванията на 21 век. Имаме сериозна конкурентност, имаме отказ за устойчивост, имаме и възможност за разработка на сериозни софтуерни системи. И имаме battery included. Можем да имаме една хомогенна разработка, без да излизаме много към други технологии. Не че е лошо, ако можем да си го спестим, да си го спестим. И така дойде времето за някои success stories. Започваме с Erlang, някои компании може би сте ги чували. Всичко е една сериозна компания, 90% от световния интернет минава през Erlang Software. Ericsson продължава да използва Erlang, WhatsApp, макар да имат малко лоша слава през последния месец. Klarna е банкова система, всъщност си е направо банка. Конкретно за Elixir, Discord го споменахме, 250 милиона потребителя на 10 милиона едновременни. PepsiCo имат e-commerce платформа на Phoenix, т.е. e-commerce може да се пише и то сериозен на Phoenix. Spotify имат изписани статии за интернал сервиси, които използват Elixir. Pinterest, виждате, 14 000 нотификации в секунда, само с 15 сервиса. Bleacher Report, пък от 150 руби сервиса падат на 5 в Elixir. Сериозни резултати, които определено показват, че тук не говорим за стак, който е играчка в никакъв случай. Най-малкото началото е още преди 30 години. Говорим за сериозен технологичен стак. И тук накрая съм сложил някои полезни линкове към официалния уебсайт, документацията, ресурси, някои книги, които са много добри. Лекцията на Саша Джурич, от която съвсем безсрамно откраднах. И една лекция на създателя на Erlang. Един от създателите, Джо Армстронг, който за съжаление миналата година или може би по-миналата почина, но лекцията е малко по-старичка, но много добра. И това беше от мен. Благодаря ви за вниманието. Ако има въпроси, ще се радвам да отговоря. А както каза Красен, можете директно да се анмютвате и да питате въпроси. Можете и в чата, както ви е по-удобно. Добре. Имаме един въпрос, Красене, в чата. Ако имаш възможност, нека да отговорим на английски, за да може Саша така да вземе най-много от отговора ти. Само секунда да отворя чата. Искаш ли да ти го прочета направо? Да. Добре. I was wondering how working with Elixir on a large scale is. I have no experience with dynamical typed language, and would think that without types it could become hard. Is this true? Thank you for the question. I myself
have no production experience on large-scale projects, but from what I've read and from what we've seen from the features, actually the lack of dynamic typing, it's not that big of a deal because of pattern matching. And there are some technical reasons for dynamic typing. This concurrency model is very hard to statically type. There are some languages which try to do it, but they're not very popular, like Gleam. If you want something statically typed on the same virtual machine, you can try Gleam. But from what I've seen and read, it's not that big of a deal. Very large companies use a technology stack. I think Facebook started using Erlang some months ago. So I guess it fits them. I guess it's okay. You're welcome, Саша. Добре, дали имаме някакви други въпроси? Не се срамувайте, отделили сме време, да може Красен да сподели негови опит с Еликсир. Давайте смело. Имаме още един въпрос, Красени. Why another language for the Erlang VM? How different is Elixir from Erlang? От Христо Илиев. In English, I guess. Христо, как предпочиташ? Може и на български. Добре. Окей. Okay. Не на български, Красен. Има някои разлики. Първото е макросите. И основната разлика всъщност е синтаксиса. Не само синтаксиса, и документацията, да речем. Elixir е доста по-бегинар френдли от Erlang. Най-малкото не плаща толкова с синтаксис. Аз смятам, че синтаксиса е най-малката причина да не се използва или да се използва език, но в 21 век синтаксиса явно е много важен за начинаещите. Близкият до пролог синтакс на Erlang и мен ме е шокирал в началото. Освен синтакса, както казах, има макроси, които помагат за екстендване на езика. Има мапове, има структури от данни, които в Erlang няма. Документацията на Erlang е доста утилитарна, доста опростена. Повечето сериозни библиотеки няма добра документация, трудно е да се започне с тях. И смятам, че това е едно от предимствата на Elixir. И смятам, че това е една от причините да бъде създаден изобщо. Тъй като съм сигурен, че Жозе Валин е щял да може да се научи на Erlang без проблеми. Благодаря за въпроса. Със сигурност има още какво да се каже по него, но според мен това са основните разлики, които казах. И ние благодарим за въпроса. Някакъв друг въпрос, давайте смело в чата, анмютвайте се. Благодарим, Георги. Добре, ако нямаме други въпроси, така искам да благодаря на Красен за презентацията и да благодаря на вас, че посетихте събитието. Може да следите Facebook страницата ни, социалните мрежи. Подготвяме през март месец едно събитие за Hilti Dagger, ако това ви е така интересно да чуете какво ново има там. Ще ви изпратим форми за обратна връзка, където да споделите впечатлението си от събитието. Добре, ще се радвам да ви видя на някои от нашите следващи събития. Това беше от нас за днес и ви желая много хубав ден и успешна работа!